Здравейте, хора! Днес, докато минавах през прозореца, Здравейте, хора! Това видео е за 10 неща, които можете да направите през лятото. Първо, запишете книга, запишете някоя песен. Второ, можете да напишете книга. Или ако не ви се пише книга, да прочетете някоя. Трето, отидете на плаж с приятели. Четвърто, купете си бухъл или някакъв домашен любимец и го разхвърляте из парка. Пето, пишете си с някой ютубър. Шесто, гледайте влоговете на някой ютубър. Седмо, отидете на разходка в гората. Осмо, отидете на някой рок-концерт. Девето, купете сладолед, изяжте го, след това още и се разболете от ангина и след това си купете още сладолед, защото сладоледа лекува ангина. И девето, гледайте някой филм, който е излязъл през лятото. И десето, вземете си билет за кънки и отидете да се пързалите, защото там е хладно, или ако не искате да се пързалите, поканете приятел и се целете с балони с вода. Сигурно ще се разхвалите. Благодаря ви много. Искам да благодаря на Flapa Boom TV, че реши да рекламира канала ми. Ще има долу в описанието към неговия канал линк, но се съмнявам, че не сте го гледали, но можете да влезете и да го посетите. Много е готин, много готин клипове прави. Искам и да рекламирам един нов ютубър като мен, който всъщност започна наскоро да прави клипове. И неговото описание ще е долу, на Петър Петров. И до скоро! Приятно лято!